И какво? Крем ще изгори на огъня и надниците няма може да станат, ако продължаваш. Какво трябва да правим? Да ги донесем. Ема на какво? Борко прави наденици. Се казва клипчето. Тук е Галка, която му е гневна. Обаче на последно четене се е отсърдила. Това е сестра ми, която пи бира. На здраве. И Тайра. Тайричка къде е? Тайричка къде е царевич? Тайричка, пърженото не е полезно, нали знаеш за фигурата? А тука пристига и Гришата току-що. А тук съм и аз. Превозни средства. Невероятен. Ма не мога да ги возиш мадамите. Да не мога да виж колко място има отзади. Абе има място. Я демонстрирай са. Целият